Внимание, управител!
sabite, pozdravljam svički gosti! Най-новата песен оркестра за БМВ се воза парикатите на кива работи. Песента е подесвитен случай. Мерцете си има парикатите БМВ се возя бизнесмените. Oh,
شغال انا وش الشني الشني Germania!
Krista krali Nek da Bogu da te opsuje Onako muški Onda noć Možda bi i meni Будьте поздравлена моя кумшия! Нека да живи за своите деца! Никога ме ниси посла Изговор си само правила Thank you.
Христия с уста, после ти него. Искаш аз да те се моля. И така внимание, има много важен, ценен, скъп подарък. Първо, младоженците имат едни прекрасни халчи. Това са подарък от кумовете, аплодисменти. Също така, детска кушетка на стойност 400 лева за третия член на семейството. Аплодисменти, не чувам! За най-готиния кум! Пожелаваме на моето семейство да бъдат много щастливи дълго време. И близнаци! И ако са близнаци, оркестъра е тук да свириме без пари. Ако е момиче, двойно ще вземеме. Ако е момче, тройно. Окей, браво, ма! Ама кума ще плаща! Винаги кума! Винаги ще следващия музикален поздрав. За брата на кума! По-бързо ли, Пепе, да си ходим, искаш? Чакай малко, брат. За брата на кума, който се намира в... Германия! Мюнхен! За мемето. И той дарява 200 лева. А, също така, мемето дарява 200 лева на младоженците. Еборяко хоро, айде!
огромна сума да продължава гостите, разбира се, от тези души. Госпожо, аз сега да видим какво има вие от желание да подарите на вашата мила и красива дъщеря и на вашия красив и добър отличен зелен като мен. А да видим сега, отворете си кисията. Айде, господин Германец. Айде, бе, и тало параде тук, ава. Айде, само е врати. Айде, Ангел, браво. За сега. 100 евро. Айде, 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 пърки си, бе. Пъркай, бе. Хута той, бе. Бега назад малко, бе. 100 евро даде за сега. Айде музика за малко. Още 100 и продължаваме, иначе на... Добре. 100, 100, 100, 100, 100. Айде, още 100, все за сега са 200 евро. Айде музика, моля. Айде, още едно. Се извинявам за водещия, обаче малко по-бързичко, защото да, времето може. Напредва, разбираш ли? Сега наме 200 евро и продължаваме нататък. Но хема! 300 евро да от седуша и сесен... Райхун да дойро! Райхун да дойро! Браво! Айде ти хвала за господин от Германия, нещо от Моцар. Имате ли от Моцар? Оля се там обстрелявай. Бурката, какво е от сърце да подари? Така, а? Бабата подарява това комплекте тук. От всей сърце до сега. Това спални комплекта и то казало с веричко. Да го се проси. Също така е гледам, че има парична сума. Айде да видим. 50. Музика иска. Айде музика иска. Малко музичка, момчета, така са перестачки. И сега ще го петнева. Същата, пак продължаваме два спални комплекта и 50 лева. Общо се дава бабата. Общо 100 лева, 100 лева дава бабата. Точно така. Благодаря за моите колега. Може без очела магнета. Ей, право. 100 лева и два спални комплекта. Айде сега да се приготви. Все този ключек ще се помисла кой. Старозагорски ключек, Старозагорски, душа и вето и неговото семейство да подарат на своя войчо и на тяло скъпоценно семейство. Започваме, гледам, че има тук 20 тачки, 20 тачки, черна шантичка. Лито! Баща, Лито Мари Лаша! Долу, долу, долу!
Здравейте ви, Радо Славчо. И така, след тихете да се приготви, него е Абрам Амето. Нашия сумио ЗНО. И така, започваме да броим. Може ли помощ? Андрей, разбирам се, 20. 40. 60. 80. 100.
Общо 300 лева. И... Само за зетата, за хитския зет. Айде сега да видим. Няма да е. Хайде започваме. Турско нещо, брат. Може па да жбиско турско. От Тартала, ако може от Тартала. Сина и тя дава още 100 лева от себе си и...
И 10 лева пак за батагурил. Ей, много то лича, ти там лежава, брат. Сао, Ана! Сао, айде пак ти усвои нещо от картала, брат. От картала. Hey!
постепени се за најмасивата болка за 2013. Ајде, изам одушевите колку ще подарам. Највеселите! И над 100 лева за оркестра. Иги! И над 100 лева за оркестра. Тоже така, право да ти подари 100. Момент, момент. Мој сичко, ето да го казвам, че бате борил, остава замерено на цела България континента. Признава сичи и големо на до сега над 100 лева парца. Оркестра признава, че бате ми ще ми даде 100 лева. И ние усвирихме, и то е намерено. За най-красивата булка и също го стойте се за най-красивия българ. Ще дойде да подадат, подаваме 10, 30, 50 и музика. Oh,
50, продължаваме. 100 и 10 лева имате гуми. Не няма ли да дава нещо, бе? Само на тебе, бе. Дай ми сега си спомена на мен, братко. Айде, не мори, бе. Я сейчас иду по морям.
тука парите, чисто рови од банката. Комерца. 50, 100, 150. Чакай, стой, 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 стой. Стои переселено и тело се студиите по лежето. Ей, 30. И страхи дарява 10 лева на музиката. Забори, Илья. Много се дарявам. Но, нека да видим всички комшии, колко се уважаваме. Да, но всички комшии, така да се уважават. Подарък един комшия, да подарил 150 лева. Европейски. И това е комшия. Европейско даряване. Let's go.
нещо да кажа, дори Сърбия да поздравява всички без изключение. Също така, от шаката, от ракета, от шаката, ма брат. Шаката от Търпо поздравява. Асето от ракетово. Айди шака, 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 шака. Йеха! Тук е съм. Една микровълнова Samsung. Една микровълнова Samsung. Да, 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 да. Ума е дарил прекалено много. Е, това е кака да подарим. Едни футюрни. Няма нещо да подарим. Е, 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 какво е? Къде е пуйката? Пуйката? Пуйката е изядва. А мен остави пърката? Не. Върши ми там, мърове, значи там, мърове, значи. Ей! Версачета, влежение! Едни чаши версачо! Па, едни чаши версачо! Чем би си има много по-друго? А и у вас не си шо версачо? Отре ще бъде пие кафе, ще проверявам. Полина, е там да излезе късмета! И от мен ще е количката! И пожелаваме на коловете, на родите, на кученце и толкова знам, боле, ще ти чаеш. Момчеше, е, вярно, знаеш ли го? И ти плащаш двойно да си живи за мен. Няма проблем. Окей. Песен за всички сервизори! Хайде, момци!